Сега чакай аз да се представя на такова. Снимаме! Здравейте хора, аз съм... Бах ти педъл 4, ето, снимам клип, бе! Димитър Тодоров и днеска е много специален ден за мен, защото ще сгубявам новия ми компютър. Сега, както виждате, да представим сега процесора Ryzen 5 1600 с 19 мегабайта кеш, 6 ядрен, който е страхотен процесор. My only love. Не знам какво блахнах, въпреки че исках супер много тоя процесор. Това е новото... Чакай сега, не дей са баря. Да иба майка му, да иба. Това е новото дъно мамитко MSI Granite A320M, което е едно страхотно дъно. Какво му е страхотното? Дори не поддържа оверкла. Неща, които мога да ви кажа, поддържа лента. И освен това има... Новите софтуери .2 за по-бързи SSD-та. Давай нататък. Така, сега ще ви покажем тази превъзходна видеокарта от мене дарена. Превъзходна. Ще го отрежем. Бал съм ги тия тъпаци, не могат да представят едни скапани части. Значи, Ryzen 5600. Клокнат на 3,6 ГГц, с 6 физически и 12 логически ядра и 16 МБ кеш. Рамта е две плочки по 8 ГБ, а дата XPGZ1 с частота от 3000 МГц. Дъното е MSI A320M, лошото е, че не поддържа оверклок, но иначе има подсветка, както и опция да се сложи LED лента. Също имаме слот за новите M2 SSD-та. Захранването, Fortron с някакво супер дълго име, 500 вата с 80 плюс голд. За да съхранявам порното избрах, Seagate Barracuda 2 терабайта, на 7200 оборота, с 64 мегабайта ке. И кутията, на която съм изгубил клипа, InWin GT1, с прозорец, опция за водно охлаждане, USB 3, косур слотове за хард дискове и като цяло предлага добър кейбъл менеджмент. Кутията идва с два вентилатора, от които единият е 120 мм светещ в червено, а другият е нормален пак 120 мм. И за видеокартата, барабани моля. NVIDIA 8400 GT. Разочаровани сте, нали? Заради тъпите купачи не мога да си взема GTX 1070 Ti. Santa Lucia
вижте сега, тук има едно триъгълниче, надявам се да се вижда на камерата, и вижте, че на дъното имаме едно. И така трябва реално да сложим нашия процесор. Преди да сложиш процесора, вдигни металното лостче, те пак такъв. Аз съм чудя, що не влиза. Така, оп, сега ще си помогнем с тази ръчичка. Цак. Цак, го изрежим. Така. Бяков. Цак, така. Сега е време да поставим стоковия охладител. Това като го видяме вече и се чувствам да сте. Да, отзад може би вече не си. Еми хора, пак изгубих файла, направо слагам кабелчето. А и се сетих за него след като инсталирах рамта. Да, да свършим охлаждането на процесора, за да не изгори процесора случайно. Без диска. Без диска ме нарочно. Рамта. Трябва, ето тук има едно бобче, което ви помага с това да не сбъркате, да не сбъркате посоката. Мокни джигейм. Що? Защото двогласие няма прави в момента, двогласие по музика. Хвани се отдолу. Оп. Да ти е по-лесно. Оп. Е, поне стрелихме нещо за кът хората. Още едно взясно. Добре. А, готов. Ооо! Че, дай да се губих него! Ооо! А, то отзад е копче, окей. Влезна, бе! Влезна! Сега правим така. Сега трябва да се опитваме да го наместим. И напред всичко е готово. Не съвсем всичко. Сега това, което трябва да направим, да вземем винчетата. Да. Сега пичове идеята тук е, ще трябва да сложим етия гумички, вижте сега, те си тук си имат и ние такива. Трябва да ги сложим на място за хард диска. Една снимка, бе. Не, Бялков! Апаратите сме. Между другото, iPhone на апдейта вече може да снима, докато правя клипче, мога да снимам. Да, това го има на Android от създанието на Android. Да. Ело да си взима от компа. Да. Сега слагаме. Старите са по-гали. И тия новите са по-гали. Така. Абсолютно сначала. А сега МСС. Сложихме го. Така. Готово. Това, което ще направим обаче, е да сложим вилка. Колко часа свършваме? Абе, ето тук е камерата. Абе, но сините сумичове. Чакай, бе, ние вързахте ли го към това? Да. Към уйшта. Я знам, че това като свети, че мен... Даже го завъртях. Свети ли, бе? Да. Знаеш ли го свързали, бе? Всичко е тук. Супер безшумен. Тръгна! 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 Всичко тръгна! Тръгна! Го каза за видеокартата им. На Бялков тази видеокарта му е кахър. Йес! Е, това е! Е, така това е! Всички! Айде! Тръгна! От първия път! Ryzen 5 1600, 6 ядра, 8 GB, RAM, DDR voltage, така, memory. Всичко за счет, да. 102 GB. И така това беше от мен. Това са хората, които ми помогнаха с клипа.